T-Cross е входът към SUV селената на Volkswagen. Не е прекалено голям, ценово все още в рамки и най-вече пригоден за ежедневието. Разместващи се задни седалки до 1281 литра обем багажника правят малкия модел истински практичен. Но към момента той вече не е съвсем новичък. Поради тази причина хората от Wolfsburg са го преработили. Нови брони и актуализирани LED графики в предните светлини обикновено са стандартни при фейслифт. Топ версиите Style и Airline ще се движат дори с IQ LED матрични светлини. С дължина от 4 метра и 14, фейслифтът се е получил дори малко по-дълъг, отколкото до сега. Всички T-Cross модели получават също така нови брони и подменени LED стопове отзад. В интериора откриваме нови материали, които придават по-благородна визия, както и преди серийно се инсталира дигиталния кокпит с 8 или 10 инча диагонал. В средата свободно стоящ централен дисплей в зависимост от нивото на оборудване с диаметър 8 или 9,2 инча. Интегрираният софтуер е най-съвременният, който концерна Volkswagen предлага в момента. Интересно за всички водачи на Golf 8, моделите с климатроник разполагат под инфотеймент системата внимание с дигитален осветен цифров панел за управление с допир и плъзгане на климатичните функции. А сега за двигателите. Под капака, както и преди фейслифта, имате избор между три вида 3-цилиндрови бензинови мотори с 95, 110 и 116 конски сили. Върховата моторизация е изцяло преработена от 1,5 литров 4-цилиндров двигател с 150 конски сили. Скоростите се превключват чрез 7 степена DSG кутия. Механични скорости вече не се предлагат. Който сега тръпне в очакване на новия T-Cross, ще трябва още малко да почака. Доставките най-вероятно ще започнат едва в началото на следващата година. В момента ценово T-Cross стартира в Германия от 22 450 евро, а при фейслифта вероятно базата ще започне от поне 24 000 евро.